Посмотрях TVG. Днес искам да ви съобщя, че ще почнем да играем и на GTA San Andreas Karma. Да, на Counter-Strike и такива разни неща. Сега ще кажа на Counter-Strike какво мога. И тук съм на Counter-Strike, чакайте, че нещо друго. Counter-Strike. Ще ви покажа, ще ви покажа. В един сервер, да знаете, че вече съм малко по-добър. Някой мапове. По-може съм се оказал добър на всичко е. И добре, ще се разбереш. Няма да има линк долу в описанието IP-то, няма смисъл, да ви кажа честно. Айде да сме двойка, да видим какво става. Взимаме си. Добре, окей, стреляме каквато трябва. Убивам с пистолет. Изреди сте за артипе. Да. Хора съжалявам, че умряхме, такъв живот. Сега да видим от теористите, останаха само двама. Трима. Да, трима. О, да, ще. Голд. Някакъв уел, сега ще кажем. WWE ВК 2016. Както виждате, съм задобрял малко, някой може да каже. Който е играл срещу мен, може да каже, съм задобрял малко, да. Как някой, който е по-добър от мен, да ми пишеш, ти си бати нуба, научи се да играеш. Ти си бати нуба, трябва да ми викати, не са прави, много съм отворен, и разни неща, някой да не е много отворен, не ми спрете на отворени. Ние въобще го бе. Хора. Оф. Добре, сега ще върнем около чата на мен. И така, надявам се, че първо ви е харесал, ако ви е харесал, дайте палец нагоре и ако се може да се абонирате за мен. Не да си правите по някои хора, просто ако видеото да се мен да ви се харесен, да се правите акаунт и да чакате да кача нов клип, няма да ви извести, абонирайте се, за да може да ви извества и за да имам, ако се бъдем над повече от 20, 25, 24 макс абоната, ако имам 25 там някъде абоната, почвам да снимам на ключа, на живо, на Minecraft, на Counter-Strike и да. Чао!